фолклора. Дълги години работи над развитието и прославянето на народното творчество в неговите земи. Излизайки от Северното Черноморие и стигайки чак до границата на неговото царство, той усети в себе си силната нужда да сподели богатството на тази култура с все повече хора. Точно този порив повлия в западната земя. Това се случило пред четвърт век. Преди 25 години Пелчо Станев, идвайки в Мюнхен, намира вдъхновение от българския фолклор хор. Заедно с Камила Вил основава група за български народни танци. И понеже била млада и красива, нарекли я Лазар. С много труд и усилия бързо създали репертуар и набавили автентични носии, за да могат танцорите да представят българския фолклор в пълния му блясък. Традиции и приемственост, днес ансамбъл Лазарка обединява любители на танците и музиката от различни националности. 25 години Лазарка, 25 години стремеж към съвършенство. За това време поставяме над 20 хореографии от различни фолклорни области. Всичко, което сме постигнали, е на цената на усилени репетиции. Лесно, понякога е трудно, понякога е много трудно, понякога просто не можем повече. И когато съвсем нямаме сили, идва приятелската подкрепа на нашите хореографии. Един так нагоре, един так надолу. И тай, тай. Фолклорни напери. Чрез редовни танцови лагери успяваме да научим нови хореографии и да затвърдим стари. В рамките на тези няколко дни обогатяваме репертуара, съвършенстваме нашите танци, за да можем да ги представим на вас, нашата любима публика, най-голямата им красота. Вашите аплодисменти са награда за добре свършената ни работа. Който знае как да работи, трябва да знае как да празнува. Понеже една картина казва повече от 1000 думи, нека просто оставим следващите кадри без коментар. Години Лазарка, 25 години стремеж към съвършенство. Добър вечер, скъпи гости! Добре дошли на юбилейния концерт на ансамбъл Лазарка, 25 години традиция в багри и ритми. За нас е голяма радост, чест и отговорност да ви представим днес темперамента на българските танци, съчетание с мелодията на българската фолклорна песен и музика и
пъстрата красота на народните ни носии. Празникът по случай 25 години ансамбъл Лазарка се осъществява с любезното съдействие на организация Морген в рамките на House of Resource. Скоро е Коледа, празник на семейството и домашния уют. Следващото изпълнение ще ви отведе точно в тази атмосфера. Liebe Gäste, herzlich willkommen zum Jubiläumskonzert des Ensemble Lazarka unter dem Motto 25 Jahre Tradition aus Farben, Pracht und Rhythm. Es ist uns eine große Freude und Ehre, Ihnen heute das Temperament des bulgarischen Tanzes zusammen mit der Melodie der bulgarischen Volksmusik und der bunten Vielfalt der Nationaltrachten vorzustellen. Dieses feierliche Konzert wird unterstützt durch die Organisation Morgen im Rahmen von House of Resource. Bald ist Weihnachten, ein Fest der Familie und der Gemütlichkeit. Der nächste Tanz entführt uns in genau diese Atmosphäre. Viel Spaß!
Скъпи гости, бих искала да поканя на сцената госпожа Антоанета Бачева, генерален консул на Република България в Мюнхен. Добър вечер, българи! Чудесно, че това се вечер много сме заедно. Това е като в повод. 25-я рожден ден на Лазарка. Всеки народ си има своите специфични обичаи и традиции, които го правят уникален. България е древна държава, с древна култура и фолклор, който отразява нашата българска душевност, нашата вяра в доброто и надеждата ни в утрешния ден. Всяко едно поколение е различно само по себе си, но тези наши традиции и обичаи, които ние пазим, те ни сплотяват, те ни свързват в едно цяло и те ни правят народ. Затова позволете ми тази вечер, като представител на българската държава, да благодаря на Лазарка за това, че 25 години не само ни радват със своите концерти, а 25 години опазват българските традиции, българските обичаи, българската душевност и ги предават от поколение на поколение. 25 години те обединяват българската общност с всеки техен концерт. Да сте живи и здрави, Лазарка! Все така красиво да танцувате и да представите в Европа и по света нашата българска култура, културата на нашата държава България, която ние много обичаме и с която, където и да се намираме по света, ще бъдем винаги свързани, докато има хора като Лазарка. На благодарност от страна на Българското генерално консулство за ансамбъл Лазарка. Благодаря ви.
Вангелов, председател на Държавната агенция за българите в чужбина. Nun würde ich auch ganz gerne Herr Boris Vangelov, Vorsitzender des bulgarischen Amtes für Bulgarien im Ausland, auf die Bühne einladen. Добър вечер, уважаеми сънародници! Добър вечер, братя и сестри българи! От името на Държавната агенция за българите в чужбина и от своя име искам най-сърдечно да ви честитя настоящия 25 годишен юбилей. Братя и сестри, съвременният свят е доста сложен, доста объркан, но ние българите, независимо от това къде живеем, дали в България, дали извън нейните граници, трябва здраво да се опрем на три наши национални опори. Първата национална опора, това е свещения български език и нашата славна, древна славянска писменост. Втората опора, на която трябва да се опрем, за да съхраним нашата идентичност, това е традиционната християнска вяра на нашите предци. А третата, много важна опора, на която ние ще станем свидетели тази вечер, е българския фолклор, българските народни танци и българските песни. Искрено се надявам, че този път, по който сте тръгнали, ще бъде продължен с твърди стъпки и че древният български народ никога няма да изчезне, а нашата култура и нашата нация ще пребъде в вековете. Благодаря ви, да живее България! Скъпи гости, със следващите изпълнения се пренасяме в Тракия. На вашето внимание ще представим женска тракийска ръченица с хореограф Ирена Станева, мъжка тракийска ръченица с хореограф Белчо Станев и най-първият танц на Лазарка Сюита копаница, също на Белчо Станев. Приятно гледане! Liebe Gäste, mit den nächsten Auftritten kommen wir ins bulgarische Region Thrakien an. Wir stellen vor Frauenrăcenica von Irena Staneva, Männerrăcenica mit Choreograf Belčo Stanev und danach was ganz, ganz Besonderes, den allerersten Tanz von Lazarka, die sogenannte Sjuita Kopanica. Viel Spaß!